Здравейте, приятели! Намираме се в село Орехово, над Меречински бани. В съседство са Хвойна и Павелско. Ние сме на изхода от селото. И от тук тръгва нашия пешеходен маршрут за деня. Няколко водопада и параклиси ще видим. Като това са табелите и за параклисите, и за водопадите. Ще идем до скакалото, местността Костен камък. А в другата посока е и местността Дуплево с още един прекрасен водопад за днес. Сега хващаме пътеката и тръгваме към първата дестинация за деня. Ето го и първия параклис, Света Екатерина. От тук леко се отбиваме наляво и пътечката става по-малка и по-тясна и по-зелена. И хващаме маркировката за Костен камък. След като пътечката не изкара основно на коларския път, внимавате от лявата страна и отбивката за първия водопад. Зелена маркировка търсите. Водопада е скакалото. Слиза си по една много тясна пътечка с парапетчета. Сега надолу ще видим колко е стръмна. Вече виждам и водопадчето. Явно ми върви на това последно време да са скрити зад разеленените и шубрясали дървета. Ето го и самото водопадче. Тук още по-внимателно, защото е много хлъзгаво. След като се върнахме на главния път, който всъщност води до хижа Персенг, тя е след 10 км. Има още една отбивка наляво и нагоре към гората. Внимавайте да не я пропуснете, тъй като табелите за нея са чак на върха на малките борчета. Пътя, от който се отбихме наляво, всъщност прави един огромен десен завой, така че пак казвам, внимавайте да не пропуснете. Ето тук на камъка има маркировка. Бяло, зелено и бяло. И пътя всъщност продължава по тази пътечка нагоре. Ей, сега какво катерене начака. След десното катерене и десното по по-легата пътека стигнахме до една полянка и на запрощая един дъжд. Което на нас не ни пречи, разбира се. Хващаме отново между дърветата. Вече сме между добраните. И продължаваме към Костен камък. Ето ни вече и до параклис Свети Илия. Дъжда продължава да пере. А ние продължаваме в дясно по пътя. По този калния път, след като минете тези постройки, от лявата страна ще видите табелка с информационни надписи. И надолу отиваме към Костен камък, Ореховски каньони. Тук вече сме на дерето, където се спуска водопада. Качихме се на един дънер и в цялата си прелест. Сега сме отдолу под дънера и ще го видим от ниската част. Тук виждаме само малкия пад и отгоре лекичко се прокрадват и по-високите.
страхотно. Ние ще се полюбуваме още малко на тази гледка и ни очаква един час пеша обратно в кълта, водата и в гората, където ще намерим и третия водопад за днес. Вече сме и до последния водопад за днеска. Водопадът Дуплево. Първо да ви покажа какво гледка се открива срещу него. И скалата, от която се изсипва самият водопад. Красота! Толкова от водопадите за днеска. Спряхме да починем малко на сушинка, защото не е като да не наваля. Да пуша една цигара, като бял човек. Бял мокър човек. Почти снежен човек. А, снежните човеци бяха на Ортлеви скали. Там бяха, вярно е. Да, справка. Няколко видеа назад. Допавкваме, хапваме. И обратно към Пловдив. Вие лайквате, шервате, коментирате. Знаете. До нови срещи. Пувкам, ти си снимай. Да, да, той си пувка, аз си снимам, няма проблеми. Иначе да, вече сме в ефир. Да, ще го дей, няма, що е стада готино. Та, толкова от водопадите за днеска. Чай, че съм ти изрязал половината глава. Спряхме да запалим по една цигара. Той де. И да хапнем. Да. Тъй като деня се оказа сравнително дълъг, остана ни време за още една дестинацийка. Вече сме 20 км след Асеновград. И достигнахме труднодостъпният Лястовичи вир.